Здравейте, казвам се Илана и това е моят YouTube канал. Пред празнично в днешното видео ще ви представя няколко страхотни ястия за празничната трапеза. И ще декорирам масата, за да създам още по-приятна и коледна атмосфера. Всички рецепти, които ще видите във видеото, можете да откриете и в моя блог. Оставям линк в описанието. Започвам с един много лесен и вкусен хляб от Лимец, който ще приготвя в работа ми и ако трябва да бъда честна, това е първият хляб, който правя на работа. Ще ни трябват 4 чаши брашно от Лимец, една супена лъжица суха мая, 3 супени лъжици зехтин, една супена лъжица захар, една чайна лъжица и половина сол, всичко това разбиваме в робота, като бавно добавяме и водата, която е около една чаша. Разбира се, сами можете да усетите, кога тестото е готово и ако е необходимо да добавите още малко вода. След което изваждам тестото от робота, набрашнявам леко плота и започвам да го умесвам за около 5 минути, докато го оформя. След което го оставям да почине за около половин час и го покривам с кухненска кърпа. И преди да го сложа във фурната, го намазвам с соево мляко и го поръсвам с сосам. Така го на 200 градуса за 1 час. А сега е време да ви споделя и рецептата за тези страшно вкусни, много ароматни и хрупкави картофки. На първо място ще обеля около 1 кг картофи, които ще измия и ще нарежа на по-едри купчета. А докато правя това, ще налея в една тенджера вода и ще я загрея, за да сложа в нея 2 ступени лъжици сол и една чайна лъжица сода. Содата в случая ще използваме, за да направим картофките по-хрупкави. Щом водата заври, слагам и нарязаните картофи. А докато те се варят, е време да направя и ароматният зехтин. Обелвам около 5-6 скилитки чесън, които нарязвам на дребно. След което изсипвам в тигана 8 супени лъжици зехтин, загрявам го и добавям 2 чайни лъжици розмарин, както и нарязаният на дребно чесън. Добавям сол на вкус и пържа, докато чесъна стане леко златист, след което е време и да прецедя зехтина. С помощта на една малка цедка изсипвам съдържанието от тигана в една голяма купа, а това, което остане в цедката, го заделям в една малка купичка. Щом картофите се сварят, ги отсеждам, оставям ги за около 5 минути малко да изтинат и да се отсъдят и ги изсипвам в купата с зехтина. Избърквам всичко много добре. След това в една голяма тава изсипвам картофите и се опитвам да ги разделя колкото се може по-добре, за да няма слепени картофи. Пека ги на 180 градуса за около 20 минути или докато получат един лек загар. Щом са готови, ги изсипвам в една купа и към тях добавям розмарина и чесъна. И отново всичко се избърква. Разбира се, дойде реда и на основното ястие, а то е подбрано специално за празника. Страхотно говеждо месо Black Angus от Meat Revolution, което ще приготвя на фурна с гъби и ще допълня с сметанов сос. Така че нека започна първо с гъбите. Първо измивам гъбите, след това ги изчиствам, така че да останат само пънчетата. В тиган поставям около 20-30 грама масло. Изсипвам гъбите в него, разбърквам ги добре. След което добавям мащерка и чесън на прах, малко сол и черен пипер на вкус. Отново ги разбърквам за около 2-3 минути и е време да ги прехвърля в тавата, която предварително съм намазала с малко зехтин. Време да добавя и страхотното говеждо месо от Meat Revolution, което става толкова крехко и сочно, че просто е задължително, особено за такива празнични вечери. Винаги се доверявайте на качественото месо не само за празничната трапеза, но и за ежедневието ви. В сайта на Meat Revolution ви очаква страхотно разнообразие от продукти и всичките са с изключително високо качество, а тази рецепта не е за изпускане, гарантирам ви, много ще ви хареса. А сега много бързо ще овкуся и месото, като го намажа с няколко лъжици горчица, добавям му червен пипер, сол и
черен пипер. И за финал поставя няколко резанчета масло. И тази фантазия влиза във фурната на 240 градуса за около 40 минути. А както сами можете да видите, крайният резултат е страхотен. Изглежда феноменално. Ако можех да ви предам и аромата, който се носи в кухнята, щяхте просто да се влюбите в тази рецепта още от мириса й. А сега е време и за финалната част от тази рецепта, а именно един божествен сос. В тигани сипвам половин чаша бяло вино и от тавата, в която приготвих месото и гъбите, изливам това, което е останало от маслото и цялото овкусяване. И започвам да бъркам, докато сосът и най-вече виното се изпари на около половината от това, което виждате. След което добавям мащерката заедно с малко масло. На тънка струя добавям и сметаната. И сега остава само да бъркам известно време, докато се сгъсти и соса. И разбира се, няма как да бъде истинска празнична трапеза без някой коледен сладкиш, а този уха на портокали и червени боровинки. Почвам с него, като пресея около 280 грама брашно и към него добавя половин чайна лъжичка сода за хляб, половин чайна лъжичка бак пулвер и половин чайна лъжица сол. И тази смес я разбърквам. Измивам тези прекрасни боровинки и с около една четвърт от сместа с брашното ги избърквам много добре, за да може, когато ги поставя в готовото тесто, те да не паднат на дъното на сладкиша, а да останат отгоре и по средата му. Също така заделяме ни 8-10 боровинки, за да декорирам отгоре сладкиша с тях. Дойде реда и на ароматната част. Изтисквам сока от един портокал и го смесвам с 200 грама кафява захар. И аромата, който се носи наистина в кухнята, е просто феноменален. За жалост, по средата на рецептата батерията на фотоапарата ме предаде и останалата част от рецептата ще можете да намерите в моя блог. Оставям линк в описанието. Но ви показвам как изглежда десерта точно преди да влезе във фурната и как изглежда след като излезе от нея. Просто страхотна красота и невероятно ухание из цялата кухня. След като добре се охлади сладкиша, е време да му направя и глазурата. Тя е много лесна. Отново е с ухание на портокал. За нея ще ми трябва 2 ступени лъжици прясно изцеден сок от портокал и чаша и половина пудра захар. Тези две съставки ги разбивам много добре, след което с получената смес заливам сладкиша. Надявам се, че тези рецепти ще ви харесат и с удоволствие ще си ги приготвите не само по празниците, но и по всяко време от годината. За да бъде завършено всичко, трябва и масата да бъде украсена празнично. И тук искам да кажа, че няма значение кой как предпочита да бъде декорирана масата, важното е да носи още коледен дух и да допълва атмосферата. Разбира се, най-важното си остава най-близките и най-милите ни хора да бъдат около тази празнична маса. Тази година заложих на семпла декорация с бели свещи, бели салфетки и бели чинии. А пък в средата на масата разположих няколко борови клонки с шишарки, канела, звезден анасон и малко сушен портокал. Изобщо нещо доста натурално, семпло, но пък в следващия момент лъхащо на Коледа, на гора и на зимна атмосфера. Реших да заложа на плетени подложки, вместо да поставя покривка. А към белите салфетки от плат добавих и по една борова клонка, за да стои още по-красиво и да се вписва в цялостната визия на масата. Може би единственият, така да го нарека, изкуствен елемент на масата са няколко топчета в златен брокат, които поставих отново върху боровите клонки в средата на масата. Но пък малко блясък никога не веди. И разбира се, накрая добавих и прекрасните ястия, които приготвих с толкова любов за празничната трапеза. И ето как за финал изглежда нашата маса. Christmas is coming, the snowflakes will be falling, it's the most wonderful time of year. So hang up. И ето как изглежда една порция от моето празнично меню с крехкото и много сочно говеждо месо с сметанов соус, хрупкавите картофки и ароматните гъби.
Благодаря ви, че гледахте това видео. Надявам се да ви е харесало и да ви е вдъхновило за предстоящите коледни и новогодишни празници. Аз искам да ви пожелая много уют, много топлина, любов и споделено време с любимите хора. So baby, light a fire and we'll toast the night away.